Така. Сега. Тук е захранването на клапана. Тук е изхода и отива в танка. Тук е за единия ход, тук за другия на цилиндъра. Така, когато го захраним, постоянно дава напрежение и цилиндъра е затворен. Така, когато задействаме клапана, подава на другия изход и задейства цилиндъра, което кара фрезата да се измести в тя посока. Когато пуснем копчето, се дава налягане на другия изход и прибира цилиндъра. Тоест връща фрезата обратно. Това е. Само тук да се види.